Искам ли да развия темите, които продължиха след Митко и след господин Икономов? Бива насаждан един проблем между нас и еколозите. Това не е така. Спорта е здраве, екологията и тя е здраве. И истинските еколози нямат нищо против спорта. Да знаете, истинските еколози сте вие. Вие сте тук сред нас, а не онези самозвани хора, както четох днеска са видяли орлите само на Орлов мост. Вие сте истинските хора, които обичате планината и които пазите планината. Така че няма нужда, ние не търсим конфронтация с никого. Ние искаме да имаме хляб, нашите деца да останат тук, да не отиват да работят на друго място, околността да се развива, не само Банско. Искаме стратегия за туризма, искаме да се развива Добринище, искаме Разлог да се развива, искаме Баня и да станем един световно известен курорт. Благодаря ви, Банскали! Обичам ви!